близките ми, за България. Заедно с целия свят ние, българите, си пожелаваме новата година да е мирна и по-благополучна от тази, която изпращаме. Разломна е разпъната между съзиданието и тревогата, че стрелките на историята се връщат назад. Година на ужесточаващи се военни конфликти, обезценяване на човешкия живот, на кризи и икономическа несигурност, засегнала всеки български дом, на безпрецедентен срив на доверието в държавността. Затова не трябва да забравяме, че благоденствието на една нация се измерва най-вече с нейните морални устои, просветеност и кураж, без които е невъзможно и материалното благополучие. Възходът на България е невъзможен в атмосфера на разделение и война с националните символи и историческата памет. Не можем да се развиваме като свободна европейска демокрация с амнезия и политическо лицемерие, с корупция и безнаказаност, с цензура и апатия, с разграждане на националния суверенитет и отказ от достоинство. Имаме нужда от единение и лидерство, което да укрепи държавността, суверенитета и законността, да съхрани мира и гарантира сигурността на всеки български гражданин, да издигне образованието, науката и културата в истински приоритет, да поеме необратимо към утрешния ден, към европейското ни бъдеще, към модернизация и ускорен растеж на икономиката и доходите. В своята хилядолетна история народът ни е надмогвал всякакви изпитания. Винаги е намирал пътя към свободата и напредъка. Оставил е ярък отпечатък в културното развитие на Европа и пример за просветена държавност. Заедно имаме силите да се справим и с днешните предизвикателства. Да сме по-амбициозни, да мечтаем по-смело, да постигаме повече. Скъпи сънародници, сгряван от топлината на домашния уют и обичта на близките, в светлите коледни и новогодишни празници си припомняме, че невидимите мостове на духа и добротата са по-трайни от съградените човешка ръка. Нашият народ винаги е следвал верния път, този на човечността, съпричастността и взаимното уважение. Докато пълним чашите, нека не забравяме на тези, които разчитат на нашата подкрепа. Да отдадем дължимото и на дежурните екипи, които посрещат празника на работното си място и на своя пост. Макар и различни по възраст, попрещи убеждения, където и по света да се намираме, винаги ще ни свързва невидимата нишка на българския дух, националните ни празници и традиции. Родният трибаглен, символ на нашето единение и суверенитет, и надеждата за просперираща и достойна България. Нашите корени, нашия дом и нашата отговорност остават тук. Поглясайте на празничните фойерверки, нека си пожелаем да направим така, че децата на България да не търсят щастието някъде далеч, а да го откриват в родината, която да гарантира правата им и да им отваря възможности да разгърнат таланта си. Да бъдем достойни за България, в която следващите поколения ще могат да живеят пълноценно и спокойно. Нека новата година донесе здраве и благоденствие във всеки български дом. Да ни е честита новата 2024 година.
здоровье, жизнь, спасение, и во всем благое воскрешение. О, дождь, Господи, благочестивому и православному болгарскому народу, и сохрани его на многое лето. Честита новата 2024 година! Нека я посрещнем с радост, да я живеем с любов и да я изпратим с усмивки и удовлетворение. Позволете ми да дам думата на кмета на община Троян, госпожа Донка Михайлов, за празнично приветствие. Честита нова година, Троян! Честита нова година, скъпи наши гости! Отброяваме първите минути на годината. Минути, в които всеки е с най-близките си хора, с приятелите, с семейството. Тук, на площад Възраждане, сме нашето троянско семейство. Семейството на троянци, които знаят, че само заедно успяват. Тук сме, за да споделим надеждите си. Надеждите всеки от нас в следващите 366 дни да се събужда с мечти и да се спива с удовлетворение. Надеждата в семейството ни да има здраве и благоденствие. Да има здраве за нашите съграждани, които са болни, да има повече успехи за хората, които изживяват трудности. И най-вече да има успехи и благоденствие за нашия град Троян, за да продължат градовете в България да се равняват по него. Нека да си пожелаем в света да има мир. Честита нова година и на много е лета, Троян! Yeah.
съграждани, в първите минути на 2024 година ви пожелаваме здраве, мъдрост и благополучие. По стара българска традиция в новогодишната нощ разчупваме баница с късмети и вдигаме здравица. И тази година баницата е осигурена от механа Старата къща, а виното, символ на плодородието и живота, е предоставено от община Троян. Приканваме ви да се почерпите. А сега за вашето празнично настроение ще се погрижи народният изпълнител Христо Косашки. Моля за вашите аплодисменти! Честита нова година на Троян! Живот и здраве за всички нас, успехи и много, много късмет! И с първото хоро казваме на здраве! Хайде! Да видим сега как ще станат нещата. Опа! Отдалечни времена, сред долини и поля, се ражда песента, роден край възпява тя. Отдалечни Ще помина, мой да бога,
Танцори!
И сега е ред на едно дайчово. И я да видим до къде стигаме. Айде! О! Айде, Троян! Прегрупираме се. Хопа! Айде! Дълго време нощите горя. Търси твоя обич между. Опитвате да пеете на тази песен е още много. Ще пускаме те първа. Айде! Нека с него любовта празнова.
Айде сега една македонска песен за най-хубавите дами на Троян! Айде! Ако се предаване от Троян, защото вече е малко. А преди това напълня предаване.